Видяхте и накрая последните 10 минути играем и чуи по-малко и отбора на Иртиш се възползва от това и имаше и две ситуации, и от една ми е била за гол. Мисля, че за нас това беше безценен опит в тия турнири от 42 години отбора на Антон не беше играл в Лига Европа. Надяваме, че следващата година отново се класираме с този турнир. Може би липсата на опит, може би и късмета, защото видяхте, имаме 4-5, да не кажа и повече такива положения. И в Палудари имаме 2-3-100% отношение от бежим гол. Матч се разви по най-лошия начин. Вкараха Николчев 5-та минута с първото минаване на центъра, с първото статично положение от корнер, вкараха Никол. Но след това, както каза и техният тренер, сме имали след 25 минута, бяхме пълни господари на терена, имаме три положения 100%, не можахме да приближим гол и се върнем в мача. И в този половин вече излязохме, ако можем да вкараме гол в партиите на втори половин и така се върнем в мача. Защо според вас и днес това допуска Ранеко, който на практика почти предрешава? И както казахте, може би и опита, който ни липсва, може би и липсата на късмет, може би и класата. Едно стрично положение, така и в футбол, аз им казах и на момчета, че футбол може да се реши много от мачовете от стрични положения. Белото фалови, корнери, дуспи, няма значение. Има статистика, 70% от мачовете решават стрични положения. Може ли това отпадане да повлияе така негативно на психиката на играчите? Не мисля това, че ще повлияе по някакъв начин негативно. Надяваме, че в шампионата вече се учим само в шампионата и така ще покажем и лицето, което беше от миналата година. Може ли думата е по-силен, ако беше малко активен на трансферната позиция? Ами, имаме някаква политика, която ни позволява да получим много скъпи футболисти и футболисти с големи претензии. Това е политиката и моята, и на клуба. Аз имах желание, но причини за това случай, че не се заслужава да привлича с по-платени футболисти. Означава ли това, че ще запазите само българския състав на отбора? Да, разбира се, то вече няма да къде да правим и повече трансфери. Мисля, че това, което направим, беше максимума от това лято.